Добър ден на 16 март. Вие сте със знание БГ от Пловдив. Ето темите този понеделник. Песен на пловдивската музикална формация Омайниче участва на финала на националния фестивал Детска мелодия на годината. Комплекса за социални услуги в Пловдив с нова инициатива. Хипотерапия в подкрепа на деца с аутизъм и синдром на Даун. Историческия музей в Карлово отбеляза 125 години от рождението на Анка Ламбрева. Първата българка обиколила света по въздух, суша и вода. В рубриката «Как да четем» – историята на Ане Франк. Всичко това предстои, но в началото, както знаете от днес, учениците са в принудителна ваканция и обучението ще става онлайн, дистанционно. Тези, които обаче нямат интернет, ще имат възможност да гледат видео и уроци, които ще се излъчват по БНТ-2 от 17 март. БНТ-2 ще бъде изцяло насочена към учениците и в помощ на техните семейства и български учители, благодарение на образователна програма на Министерството на образованието и науката и Българската национална телевизия, като кампанията се казва с БНТ на училище. Всеки делничен ден от 9.15 до 12 часа и от 13 до 16 часа ще бъдат излъчвани видеоуроци и образователни клипове за различните класове и възрасти. Първите уроци са по български език, литература, математика за учениците в 7-ми клас. Старта е утре от 9 часа и 15 минути по БНТ-2. В реализирането на инициативата ще се включват и учители от различни класове, които ще представят необходимата информация за уроци, упражнения, самостоятелна работа по български език и литература и математика. Програмата ще бъде допълвана всеки ден, а повторенията и излъчванията по БНТ-4 ще помогнат и за децата в чужбина, за учещите в неделните училища и прекратили заниманията си заради обявените извънредни мерки за сигурност. Каква е готовността Пловдив да премине към онлайн обучение? В студиото вече е заместник-кмета Стефан Стоянов по образование. Здравейте! Здравейте! Здравейте и поздравления за инициативата за видеоуроците. Чудесно начало. Точно това е и всъщност ролята на обществената телевизия, да бъде полезна на своите граждани, доколкото е възможно в тази ситуация. Мисля, че действително тази инициатива ще бъде полезна и за учители, и за ученици, и за родители. Абсолютно. И това видеосъдържание след това можем да го качим на нашите платформи, така че да има повторяем процес. Така че ще се опитаме да направим нещо тази седмица. Да стане традиция. Да. Пловдив, ние започнахме дигитализация при 4 години заради нуждата от дигитални умения най-вече и съвременни технологии в образователния процес. Знаете, че през миналата година затворихме всички общински училища, т.е. всяко едно общинско училище в Пловдив има платформа, която може изцяло да дигитализира учебния процес и класната стая. Използваме двете най-големи платформи, които са безплатни, на Google и на Microsoft. И имаме над 20 000 акаунта активни, които се ползват всеки ден. Това са ученици и учители, които активно ползват дигиталния ресурс. Идеята е да помогнем сега на останалите колеги да започнат активно да ползват платформата. Много от училищата, особено гимназиите и класовете след 6-ти клас нагоре, някои от години използват дигиталните ресурси и реално за тях няма значение дали са в една стая или в 10 града или в 3 държави. Особено от миналата година имаме и 6 класа 1:1, т.е. няма хартия в тези 6 класове в 5 училища и децата работят само с лаптопи или с личните си устройства, това също е възможно. Т.е. технически сме готови, а през уикенда имаме една голяма група от учители, които са сертифицирани Google учители, над 170, които работиха много здраво последните няколко дни и качиха много и видео, и аудио ресурси, и готови уроци в платформата, която ползваме, Cloud Plovdiv BG. И оттам всички колеги могат да започнат първи стъпки по покачване на видео на образователно съдържание, или да видят различните апликации как се ползват. Към края на миналата година над 900 учители са преминали различни курсове, за да могат да ползват тези платформи. Това са почти една четвърта от учителите в града. Идеята ни е следващите две седмици да подкрепим повече учители, така че
да продължи учебния процес. Той няма да е същия като в класната стая, но до голяма степен можем да имаме пълноценен образователен процес и децата да продължат да се занимават и да придобиват знания. А по отношение, споменахте платформите, с които работи община Пловдив, по отношение на платформата Школа.бг, към която всъщност учениците могат да видят своите оценки, на кое място са в класа. От сутринта, понеже приемаме сигнали от някои училища, че непрекъснато платформата се обновява, има ли опасност това, че всички училища в момента се опитват дистанционно да преподават, това да претовари сървъра? Школа.бг е един от популярните инструменти за дигитални дневници. Там, където виждаме оценките, отсъствията и така нататък, което е като цяло добър продукт, но той трябва да бъде интегриран с платформите, за които ви говоря, които са доста по-големи и обхватни софтуерни системи. Доколкото разбрах, от Школа.бг се опитват в момента да създадат и среда за видеоуроци, който е добре, чудесно да имаме повече възможности. И тук може би момента да се обърна към колегите преподаватели. Няма смисъл да се опитваме да правим виртуален 45-минутен урок с видеовръзка между учители и учениците. По-скоро идеята е да използваме технологичните възможности, да даваме задачи, да даваме срокове и след няколко часа да проверяваме тези задачи. Понеже иначе много ще се натовари целият процес. Ако се опитаме да репликираме едно към едно физически учебен час с виртуални учебен час, не и това смисъла на дистанционното обучение, по-скоро е да имаме ясен план, как да даваме задачи, как да търсим резултатите след това и когато има нужда, разбира се, да правим общи видеочатове, да споделяме десктопите си и така нататък. Ред неща, които за да успокоим малко родителите, някои родители са притеснени, че така ще бъдат преподавани нови материали и се притесняват дали децата ще ги възприемат в началото. Какво всъщност, каква е идеята? Опреснителни знания ще има ли? Защото доста загубиха все пак учениците. Това, което Министерството на образованието комуникира през последната седмица е, че ще положи усилия да достави технологичен ресурс до всички и всяко на българско училище. В Пловдив очевидно няма нужда. И първоначално, първите две седмици, по-скоро ще има опреснителни курсове. Но пък за външното оценяване към в края на годината, особено с децата, които предстои да преминат към следващ етап на образование, ще бъдат редуцирани, актуализирани тестовете и въобще изпитите, така че да няма притеснения в родителите. В момента се взимат адекватни мерки, Министерството на образованието напълно е наясно какво се случва, така че не бива да има притеснения в родителите, че ще има ощетени деца. В никакъв случай. По-скоро трябва да запазим самообладание и да насърчим децата си да продължат ежедневно да се занимават и да учат, да усвояват нови знания. Пък дай Боже по-скоро да мине карантинния период и въобще извънредното положение, така че да по-бързо да се върнем към нормалния ритъм, да. Нормалния ритъм на живота, точно така. Много ви благодаря. Останете си деца от дома и учете от вкъщи. Това е нашия призив към вас. Поглед отправяме и към още така една хубава инициатива на община Пловдив. Кончетата Вяра и Севас помагат на децата с аутизъм и синдром на Даун. Обучението се провежда в комплекса за социални услуги в Пловдив. Конната база в комплекса за социални услуги в Пловдив, наречена Ранчо Митака, става факт благодарение на съвместен проект на Американска фондация, която дарява средства и община Пловдив. От 10 май започнахме така пробно хипотерапията, започнахме с нашите потребители от дневните центрове и по график всеки ден, по обяд, по 4-5 деца минават. Най-напред купихме два коня от Арбанаси, много хубави коне, което коне обаче се оказаха спортни коне. После решихме да сменим конете, да намерим коне, които са изцяло подходящи за хипотерапия. Така намерили двата коня, Вяра и Севас, които също са дарени на дома. Обичам да яжда конечетата. Чакаме с търпение. Какво чакате? На конечетата. Заниманията с коне се отразяват много добре на подрастващи, серебрална парализа, умствена изостаналост, синдром на Даун, аутизъм.
Самите коне са изключително добри и много от децата тук ги обичат като истински домашни любимци. Имаме деца, които всеки ден идват и съвсем доброволно се грижат за тях. Решат ги, хранят ги. Научила съм едно-две деца да язат самостоятелно. Чувствам някаква удовлетвореност. Като видя тези деца как се смеят на седлата. От общината обмислят идеята през почивните дни достъпът до конната база да бъде разрешен за всички пловдивчани срещу заплащане на символична такса. Средствата ще се използват за издръжката на комплекса. На следващото заседание на Общинския съвет ще официализираме всичко това, като вземем решение за щатните бройки и решение за издръжката на този център. По изчисление на общинските експерти, издръжката на Ранчо Митака годишно ще е около 50 000 лева. Песен на пловдивската музикална формация Омайниче участва на финала на националния фестивал Детска мелодия на годината. Песента се казва Торта за гости. Въпреки че сега не е добре да посрещаме гости заради извънредните мерки за сигурност, може пък да се разведрим с посланието, което отправят малките таланти. Ето с ръцете, цапът върху вкусната торта. Много така интересна детска песничка, любопитна. Таня Орманова вече ни е гост в студиото, вокален педагог, основател, диригент на музикалния състав. Защо се спряхте на тази песен, за да участвате в фестивала? Здравейте на всички! Торта за гости е едно малко предизвикателство за моите най-малки ангели, омайниче ранопойчета, които са от 3 годишни до 7. Избраха ни да бъдем екипа, който организира от Съюза на българските композитори и този национален конкурс за нова детска мелодия на годината. Ни избра и ни даде тази песничка, която не беше много лесна на композитора Владо Любенов, автора на песента и текста е Владо Любенов. Поздравяваме го. Той се влюби в Омайниче ранопойчета. Сигурен съм, че изобщо не е знаел какво е написал, колко песничка е направил. И трябваше много, много за кратко време децата да я научат и да запишем в студио. Ето това беше най-голямото. Що ми има торта, сигурно им е било лесно. Да, така е. Така е. Децата се справиха бързо и това е предизвикателството, което аз не знаех как те ще преминат. И бях много щастлива. За 2 седмици научихме, записахме студио, направихме видеото. И сега като ги гледам, те вече са пораснали, минали са 5 месеца. Аз съм вече големи. За съжаление, сега финала беше отложен. Трябваше на 21 март. Да, 21 март е финала. Да. Във Велико Търново пак ще се проведе, когато прескочим това голямо предизвикателство. И ние, това има гласуване в интернет сега, продължава. Тоест, за песничката. Да, могат всички които харесат песничката. Да, всички, които харесат песничката, могат да гласуват за нея. Продължава, има много хубави песнички, те са 14 на брой. Аз така приветствам тази инициатива на Съюза на българските композитори, в лицето на Надя Ботева, да сте живи и здрави всички. Има нужда от нови детски песни. А коя ще бъде на първо, второ, трето място, това няма никакво значение. Важното е, че се създават нови песни, има стимул за това. Сега най-вероятно нямате уроци с вашите малки таланти. Какво чувате ли се с тях? Имате ли, какво им казахте? Защо трябва да спрете? Как го приехате? Трябва да ви кажа, че аз смятам, че всички колеги минахме през този път. През първия леко плах, че няма да си виждам децата. Преминах през много мисли, които много бих искала да споделя и тук сега с вас. Пишем си във Вайбъра, в групата на Майнича, даже и ние ще направим нещо дистанционно. В смисъл и песни могат да се различават и други неща. По-ценното сякаш в момента е това, което аз споделям с тях. Този първия страх от неизвестното,
да изчезне. И освен да си, освен да научим децата си ние самите на тази лична хигиена, тя е хигиена вече на профилактика на здравето, тя е психологическата хигиена на всичко това, което ни заобикаля, на целия ни живот, къде сме, кои сме, с кого общуваме, с кого говорим, с какво се храним, за да може да излезем от това изпитание. Сигурна съм, че ще излезем и ще бъдем по-мъдри, защото ще направим абсолютно всички извода. И нашите семейства, моето голямо семейство, майниче, ще направим извода, че това изпитание не е дарено за това да се спрем, да наречем тази спирка почивка, да наречем помъдряване, усъвършенстване, да се обърнем към себе си, за да видим кои сме, да ценим живота, да се обичаме, защото в крайна сметка абсолютно всичко в този живот е любов. Много хубаво послание отправихте към нашите зрители. Точно от това имаме нужда в момента, да бъдем отговорни и да запазим така духа, за да продължим да се усмихваме, да се радваме на деня. Да, и след това пак ще се гушкаме, пак ще се обичаме. Абсолютно, да, трябва да си мислим, трябва да мислим точно така. И може би сега е момента да осъзнаем колко хубави малки неща има в живота, на които преди изобщо не сме обръщали внимание и не сме се радвали толкова. И може би сега е момента да си кажем, че ето пък нещо положително от технологиите. Вие си имате Viber група, нали? Точно така. Добре, толкова че има интернет. Вече тази техника. Толкова обичам, защото общуваме, контактуваме и се подкрепяме. Сега е времето, когато може би много семейства за първи път ще останат извънредно, не на почивка, ще останат на семе вкъщи с децата си. Аз съм сигурна, че ако те са с отворено съзнание, всички сме с отворено съзнание, ние ще опознаем на ново човека до нас, ще опознаем децата си, ще ги провокираме в игри. Е, сега в социалните мрежи много полезна информация се върти по забравени игри. Настолни игри, детски игри, семейни игри, които отдавна всеки от нас е позабравил как се играят или нямаме достатъчно време да обърне внимание на детето, защото сме много ангажирани непрекъснато с излизане навън или ходене на работа. Ето виждате как всички вече сме сплутени и сме заедно и мислим по един начин. Аз, вие и хората срещу нас и моето семейство, майниче, всички мислим по един начин. В една пътека сме, гледаме в една посока. Ще сме добре, ще сме здрави, ще преминем това и ще излезем още по-добри хора. Много ви благодаря. Такъв и вашия девиз и на конкурса с песен и обич творим добро. Дано да има възможност и тази година този конкурс надявам да се осъществи. Надявам се да го направим. Тези думички с песен и обич творим добро. Топлят и греят и мен, аз вярвам в тях всеки ден. И още нещо ни предстои тази година. На 15 ноември ще отпразнуваме 25 годишен юбилей на Майнича. Да сте живи и здрави и успехи ви пожелавам. Благодаря. Ние продължаваме с любопитен разказ за първата българка околосветски пътешественик. Името е Анка Ламбрева. Наскоро Карлово отбеляза 125 години от рождението и с фотодокументална изложба в Историческия музей в града. Анка Ламбрева е родена в Карлово в многодетно семейство. Завърши образование за медицинска сестра и срещата й с благодарен пациент от Нова Зеландия, на когото спасява живота и помогнала да опознае света. И той не я забравя никога до края на живота си, я кани в Нова Зеландия да му гостува и да се грижи за неговата дъщеря. И така 1928 година започва нейната околосветска обиколка. До края на живота си Анка Ламбрева успява да посети 42 държави на 5 континента. Тя е първата българка, която сама прави околосветско пътешествие, като пътувала по най-различни начини – с самолет, кораби и мотоциклети. В тези години, 20-30 години на миналия век е било наистина много впечатляващо българка да прекоси, първата българка, която прекосява Ламанша с самолет. Пътувайки пък в чужбина, във всички тогавашни новозеландски вестници излизат статии под заглавието «Непознатата България». Тези статии, които Анка пише с голяма ерудиция, с голяма любов към своята родина, тези статии са предадени на българското външно министерство, превеждат ги на френски език и ги дават на всички легации, български легации в чужбина тогава, като една визитна картичка на България. Забележителният живот на смелата карловка оставя траен отпечатък върху нейните родственици. Тя беше от друга планета. Контактуваше с много хора в България. Самия факт, че на времето цар Борис е издал паспорт, с който може да ползва всички права по света,
от българската държава, като представя българската държава, подсказва, че и самия цар има доверие в нея. Анка Ламбрева е говорила 9 езика, не била богат човек, но всичко по-ценно дарява на музеите. Самия факт, че Анка Ламбрева е от Карлово, тя би трябвало да е пример за много хора, за младите. Че когато човек си пожелае нещо, стреми се към него и търси начин да го постигне, може да го постигне. С книгата днес, която представяме в Как да четем, Задната къща, дневникът на Ане Франк, от така едно послание към 10 март, деня, която, на датата, на която България почита жертвите на Холокоста, годишнината отмина. Може би за първи път така не обърнахме толкова внимание на този ден. Да, поводът да изберем тази книга беше наистина тази дата, но в същото време на практика са отминали 75 години от 1945 година, когато пак някъде по това време, смята се, че горе-долу през март, някъде в концентрационния лагер Берген-Белсен, където попада след известен престой в Аушвиц, умира Анели Мари Франк, която светът познава като Ане Франк. Дневникът на Ане Франк е книга, която съдържа именно дневника на това 14-годишно момиче, еврейско момиче, родено в Германия, но всъщност живеещо в Амстердам със семейството си. Каква е накратко историята на този дневник? Той е писан в продължение на 2 години от Ане, в разгара на Втората световна война, докато 2 еврейски семейства, едно от които точно нейното семейство, Франк, се укрива в пристройката на една къща в Амстердам, наречена от тях Задната къща. През лятото на 1944 година обаче тези 2 семейства са предадени, неизвестно от кого, арестувани са, изпратени са по лагери. От лагерите се завръща оцелял само бащата на Ане, Ото Франк. Оказва се, че дневника на Ане е съхранен, запазен и той го издава. Първото издание носи точно това име, Задната къща. Оттам насетне книгата има стотици издания на десетки езици. Безброй много са документалните, художествените адаптации по книгата. Тя провокира много и различни научни, исторически изследвания, мемуарни текстове, детска и младежка дейност, която е свързана с Ане Франк. И нещо, което е много любопитно, провокира и особена памет към мястото, защото къщата на улица Присенграхт в Амстердам е запазена и дори с така отстояването на едно гражданско движение на холандците е запазена от разрушаване след Втората световна война. Днес тя е музей, който ежегодно се посещава от милиони туристи. Историята на всъщност дневникът на Ане Франк е историята точно на този 2-годишен престой на 2 семейства в принудени да се укриват от света навън и от нацистския режим. Разбира се, от една страна през тези страници минава разказа за битовите препятствия, през които едно такова екстремно съществуване на 8 човека в място, което те трябва да се укриват и да не по никакъв начин да не дават знак, че са там, предизвиква. От друга страна обаче това, което е може би не по-малко интригуващото и което създава точно този образ на малката мемуаристка, се свързва с представата за този текст като един многопластов психологически образ. Защото в рамките на този разказ, през цялото време, докато Ане разказва какво се случва с тях в тази къща, впечатляващо да се установи как това 14-годишно момиченце, което в същото време не престава да се образова, да чете книги, да превежда, да рисува, успява да рационализира този опит, който трупа в продължение на тези 2 години и то в ситуация на свръхизпитание за всякакъв вид човешка издържливост. С една неимоверна изобретателност на волята, която посредством която тя успява да се самоанализира и да премине през
от различен ред човешки така терзания, от типа на това какво се случва с тялото ми, с душата ми, тя все пак е подрастващо младо момиче, през това какви са отношенията вътре в семейството, много особени, много специфични, много сложни са отношенията, особено с майката, но и с бащата и с по-голямата сестра, през онова, което се случва навън, жестоките, зловещите, кошмарните слухове за това какво се случва с евреите, военните новини. Тоест, всичко това присъства в книгата и то от към една удивителна жизненост, която притежава Аня. Тя определено не е меланхоличен тип дете и с една неистова жажда и глад за живот. Струва ми се, че през този глад за живот тя всъщност трябва да премисли смъртта. Струва ми се, че дано не прозвучи спекулативно или назидателно към днешна дата и към ситуацията, в която сме поставени, тази книга много така откликва на днешната ни ситуация. С всичките тези питания относно такива шокови изпитания, на които сме подложени, относно границите на издържливостта, човечността, справедливостта, разума, истината, всичко това, което се отвори изключително болезнено като тематика през последния месец за нас и продължава да бъде така. Така е, се надявам да минем през това изпитание. Дано. Благодаря ви много за този разговор. Това всъщност беше и всичко от Знание БГ за днес. Както разбрахте, и предаването за кратко спира. От утре на мястото на предаването ще има видеоуроци в помощ на учениците, като част от мерките, предприети от Образователното министерство за дистанционно обучение. Първият урок започва в 9:15 и ще бъде полезен за учениците от 7-ми клас. На всички вас желая хубави слънчеви дни. Бъдете здрави и отговорни и останете си вкъщи.